Има една много специфична тема, с която трябва много внимателно се борави. Тя е свързана с съдничеството, това да съдим. В религията, че ще бъдеш съден, ще те печат, дерат и прочее за вечни времена е пълна глупост. Отидеш ли от другата страна, няма съдничество и няма как да има. Все едно ти да съдиш ръката си, че прави това, за което е създадена. Ние идваме тук, за да живеем това, което не сме. От другата страна ние сме изначални, безкрайни творци, които съществуват в състояние на безпрекословна любов. Колкото повече любов и светлина изпълваме същността си тук, толкова повече ни се дигат възможностите, защото любовта не е към обект, любовта е състояние, в което съществуваме и е пряко свързана с светлината. Любов и светлина, това са аспекти на едно и също нещо. Всичко в крайна сметка е съставено от светлина или любов в различна вибрация, честота, енергия. В крайна сметка от другата страна никой не те съди. Даже и да си най-голямия изверг, там няма да бъдеш съден. Непростимия грях е този, който сам не можеш да си простиш. От другата страна единственият съдник си ти самия, сам на себе си. И най-тежката духовна, душевна болка, която изпитваш, там няма физическа болка, но има такава, която е свързана с всичките ти действия тук, които си произлезли от не-любов. От тази гледна точка, идеята, че ние идваме тук да изживеем това, което не сме и това, което е обратното на любовта, като страх, омраза и прочие, като страха е номер едно инструмент за манипулация на духът ни и на съзнанието ни. Когато осъзнаем истинската си същност, реално страха изчезва, защото няма загуба. Страха произлиза от загубата, а в истинската си форма, когато ние си спомним, загуба не съществува. Така че, идвайки тук да изживеем обратното на любовта и това, което не сме, колкото и да се отдалечим, това е интересното нещо, от истинската си същност, т.е. колкото по-голями извърги да стават някои заспали същности, които се занимават с доста отвратителни неща, свързани с деца и прочие, никой няма да ги съди в крайна сметка, защото тук има свободна воля. Твореца чрез всеки един от нас иска да изживее безкрайните възможности на това какво е да си човек в тази плътност. Така че ние реално правим това, за което сме дошли. Така че от тази гледна точка, колкото и да сме отдалечени от любовта и да сме негативни същности, никой няма да те съди, защото ти изпълняваш това, за което си дошъл. Единственият, който ще те съди от друга страна, си ти самият. Така че това е много сложен въпрос. Имах едно изживяване, за което мога да разкажа. Успях да постигна състояние, което после разбрах, че се казва нирвана. Едно тип триединство. Буда съзнание, абсолютна тишина в главата, което подготви почвата на съзнанието ми. След това събудих сърцето си и за първи път започнах да дишам през живото си сърце и качих светлината, която е тип златна светлина, слънчева светлина. По-скоро светлината на сърцето я качих в подготвеното почва на съзнанието си и преобразих съзнанието си в Христово съзнание и постигнах триединство. Тогава изживях много изненадващо за мене това, което е описано с изпитанията на Христос, колкото и абсурдно звучи и неочаквано за мен, но в крайна сметка това е един много силен егрегор и е много силно застъпен в енергетиката и родовата памет на тези земи. Има някои да ги наречем тори, че апостолите са минали тук, то даже не е тори, и са дали апостолското християнство, чистото християнство тук, по тези земи. Така че да, това ми се случи преди много години, бях силно изненадан, но в това състояние, ако приемем
сатаната или дявола като крайна терминация на злото, в крайна сметка той ме изпитваше, аз го гледах в очите без абсолютно никакво съдничество. И това е истинското състояние на нещата. Това не значи, че не трябва да имаме мнение, не трябва да казваме истината или фактите, но не е наша работа да съдим. И съдейки, ние се отклоняваме от пътя към спомнянето и пътя към безпрекословната любов. А както казах преди това, колкото повече изпълваме себе си с любов и светлина, толкова повече ние си спомняме кои сме наистина и толкова повече можем да активираме и ДНК-то си, и енергетиката си и да се събудим, да се доближим до истинската си същност, което в крайна сметка трябва да направим, като нищо не е императив. Както казах преди малко, в това състояние на триединство, или което по-късно разбрах, че го наричат нирвана, аз бях единен много повече с истинската си същност. И ако приемем, че човек е определена форма на съзнание и това наричаме човек, то тогава аз не бях човек, защото, както съм казал и в други видеа, състоянието, в което ние се намираме в момента, аз го бях определил преди много години като самоходни платформи. Имаме буквално бутони, които задействат определени програми в нас. Ние не сме само живи, ние сме нещо като неживи зомбита, сравнено с събудането ни състояние или дори малък аспект от събуждането. В момента това, което ежедневно сме като форма на съзнание и събуденост, повярвайте ми, изглежда като смърт. Това е истинското учение на Христос, който всъщност казва, че възкресението се случва докато сме живи. Всъщност това е спомнянето на нашата истинска природа и наистина в сравнение с спомнянето, състоянието, в което сме в момента, е близко до смърт. Затова имаме нужда и от всякакви външни на нас дразнители. Затова са желанията, затова са нуждите, като нужда за храна, сексуално желание, естествено много повишва нуждата за любов и прочие, защото ние не можем да самопородим живота си и трябва нещо отвън да ни движи на това състояние на заспалост, което е наистина много голямо в момента. И затова, колкото повече се събуждаме, толкова нуждите, желанията отпадат, като в това състояние на нирвана беше изключително странно за мен, че аз нямах нужди и желания. Най-близкото нещо, което мога да кажа и да го определя е аз съм. Аз съм съзнание, което съществува и доста е трудно за определение, но аз съм е най-близкото. Така че за сега ще е това.